Make the ground shake. Здравейте, приятели, аз съм Денко и днес ще играем Clash of Clans. Този път съм си заредил лайп. Ще ми е първата атака с лайп и ще е много яко. Ще видим дали ще ограбя някой или ще се прева. Сега ще видим. Само да зареди. Тук що става ми... Още ми се спи. Ай, заради. Гати. Не иска. Аре. Хайде. Не иска. Ето е. И ще зареди. Yes. Между другото играе и Shadow Fight. Доста съм напред. Напишете в коментарите, ако искате да играе, да снимам клипове на нея. А ще... Ако ви искате. Айде да влизаме в плаша. Тъхъл съм. Ще се отправим с него. Още след 2 седмици вече няма да съм такъв ръж. Сега и тук ли лагна, бе? Ще има да си режа. Ето бе, ще нас зарежда. И... We wish you a merry good... Много яко са го направили с Визартара. Ето ги това новото ПКТ Снежен човек. Диди... Става страшно. Тук да се резни лайф. Чакайте малко, че... Всичко ми е... Пълно. Yes. Имам си много парички. О, хайде да се съм готова. След един час ми става ячата. Сходя на пицата. Ето ми, чакай да пише на тяло. Не е времето да ми пише сега, но все пак трябва да пиша. Какъв език, бе? Това не е важно да си решат след малко такова. Само да видя нещо да си пусна да се апдейтва. Като например, хайде да става скъпа. Не знам. Като ми стана арчер талката, веднага да си поставя. Ой. Но ще стига. Чакай. Добре. И да направим една първата ми така с лайп. Не.
се разкарай. Слабак. Не изчакате ли? Не. Не ставаш. Скъсахте. Това упомена въпрос. Не. Дайте някой богат, бе, ето го, бе, ето го. Чех са. Ого, тук му се прави. Хе-хе, сега разчиствам. Добре, кайте. Пум-пум-пум-пум. Пум! Пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Пум! Пум-пум-пум. Проверям Кинг да влиза. Да влизай, бе! Влизай, бе! Влизай, бе, манко! Не. Аз става така, хепи, тебе много. И шокато, таштокато. Направо го щупи на... О, гад, ресурса му взех. Ойга да спиш. О, тази арена е много мощна. The best. Like a boss army. Мортаро, да лега да спи. Лега да спиш. О, много добра армия. Сега пак ще я заредил. Не знам, разказах му играта на този пич. Няма играта му разкажа, но парите ги пропускам. Сега само Бърбър Кинг да ми стане. 5000, като си го пусна. Ди, гад бомби. Той ако бе гръмнали всички. Охо, това вече просто много добро. Я качим. Че я възем на нас компану. Его. Аз се влизам. Аз такъв ли пише, бе? Знаеш какво? Айде, си. И мисля тук приключи този клип. Ако ви харесва, дайте пачен горе, се абонирайте.